Първо да ви поздравя с Дена на Европа. Честит празник. Второ да използваме докато за медиите тук. Полагаме всички възможни усилия за нашия алпинист Боян Петров в пълна комуникация сме с и близките му и съответно пък с властите в Непал, в Китай. Даже сега съм извикал китайския посланник още веднъж, за да подсигурят трасе за хеликоптера. Ако има възможност да лети във времето, тъй като в предишните дни беше много силен вятър и много тежка ситуацията. Просто каквото имаме като възможност, контакти, връзки и официални, и приятелски с ръководството на Китай. Всичко сме заложили. Дай Боже да го намериме жив и здрав. Така че просто информирам, че външният министър с всичките подъздравления, почетните ни консули, консулите ни, посланници, двамата и в Делхи, и в Пекин, непрекъснато натискаме. Просто това е една изключително тежка планина. Уважаеми колеги, само в допълнение на премиера, едва преди 15 минути, след десетки позвънявания и наше натискане, всъщност е поискано. Едва преди 15 минути, не е вярно, че вчера е поискано и намерен този хеликоптер, който може да лети. Така че, за съжаление, очевидно е подадена погрешна информация и оттам и на нас, от фирмите, които са две организаторки, но е поискано едва преди 15 минути. Така че съм убедена, имаме пълни гаранции от китайската страна, че и оказват пълно съдействие. Изпратени са 6 професионални спасители, които въпреки лошото време вече 12 часа стоят горе и не се свалят, за да може да тръгнат към лагер 2. В момента, в който времето позволява, и хеликоптера ще тръгне. Между другото, направихме всичко, което беше необходимо, и другата наша сънародничка Теодора вече да е в България, така че много трудно беше, но е факт и дай Боже сега вече да се лекува така, както медицината казва.